И искам да благодаря за възможността да направим това събитие заедно и за ентусиазма, който се надявам да можем да събудим в следващото поколение, защото всички ние разчитаме след 15-20 години да се влее в трудовия пазар в България. Затова ние искаме тук с нашия жив пример да събудим този ентусиазъм в тях, този интерес на много ранен етап. И така ние също ще отбележим по възможно надявам се, забавния и интересен за вас начин нашия 35 годишен юбилей.